хора, здравейте и добре дошли в новото видео. Не съм снимала доста време и честно да ви кажа, малко съм отвикнала да боря на камерата. Та в момента ми е малко странно. Както Вики каза в предишното видео, извиняваме се, че не бяхме толкова постоянни в качването на видеа и обещаваме, че в бъдеще това няма да се повтори. Ще продължим да споделяме полезна информация и да ви бъдем от полза. Сега исках да ви апдейтна, ако мога да се изразя така, малко с ситуацията около мен. Започнах дефицит, както споделих в едно от предишните ми видеа. Имаме малко по-различен план за подготовката за 2020. Та сега ще ви обясня накратко какво точно направихме и какво искаме да направим, какво целим. Значи започнах дефицита в началото на тази седмица. В момента съм на 1400 калории, нещо от сорта. Може за някой това се струва малко, но аз съм ви споделила, че аз не ям много. Като цяло аз в булка съм стигнала до максимум 2000 калории. Аз на 1400 калории се чувствам горе-долу добре. Все още ми е малко трудничко, но предполагам, че до 10 дни някъде ще се адаптирам към това количество храна и няма да ми е гадно. Защо започвам толкова рано? Значи, аз имам намерение да се състезавам някъде през пролетта на 2020. Все още не съм избрала състезания, но ще бъде през пролетта. Започвам сега, защото искам да опитам нещо. Искам да опитам да не правя толкова много промени в енергоприема. Искам по-скоро да го направя повече като лайфстайл, да не е точно типичната 16-седмична подготовка, в която трябва да се пушнеш, ако мога да се изрезя така, доста. И досега при мен се получаваше, аз практикувах, нали, 16-18 седмици максимум подготовка, получаваше се, но формата ми ставаше готова в последния момент. Сега искаме да направим този фронтлоудинг, за който съм ви говорила, за който трябва да съм готова доста по-рано. Не доста по-рано, но да речем 2-3 седмици преди състезанието, формата ми трябва да бъде готова, за да почна да зареждам с въглехидрати. Постепенно и да се ревърсвам. Като сега планът ми е да не правя промени в следващите 1-2 месеца, да остава тялото да се адаптира и балансира. Казах ви, че изпробвах това нещо при няколко мои клиентки и при някой от тях се получи доста добре. Какво имам в предвид? Направихме една промяна в енергоприема за около 10 седмици. От началото килограмите се задържаха за около 2-3 седмици и не падаха, след което започнаха постепенно да падат надолу и така успяхме да свалим доста килограми. Искам да изпробвам същото нещо при мене, ще видя дали ще стане. Сега няма да променям калориите, съответно ако не ми се получи ще се наложи да променям, да направя някаква промяна, но не искам да правя няколко промени наведнъж, например да включвам, да правя едновременно и намаляване на калориите и увеличаване на кардиото, защото това си е доста голям стрес за тялото. Ще се опитам да го направя максимално балансирано и студящо за тялото ми, доколкото е възможно. Напълно съм наясно, че ще се стигне отново до крайности, имам предвид до гладуване, тъй като не успях много да увелича енергоприема си този офсизън. Трябва ми доста повече време, за да успея да направя това нещо. Ще се стигне до глад, това е несъмнено, но ще видим, ще ви държа в течение. Надявам се това, което съм си наумила да се получи. И ако се получи, ще съм доста доволна. Сега всъщност при Виктор го направихме това нещо. Той беше готов някъде 2-3 седмици след състезанието. И постепенно започнахме да увеличаваме приема на въглехидрати и съответно той продължаваше да сваля килограми. Това се дължи най-вече на факта, че когато си в дефицит, нивата на кортизол се увеличават доста и това пречи на fat loss-а, на свалянето на килограми. Съответно той, когато увеличава въглехидрата, малко нивата на кортизол се балансират в тялото и той изхвърля вода. Съответно и за това продължава да сваля килограми. Та това са плановете ми за момента. Относно проблема с коленете, не мога да кажа, че съм се оправила на 100%, но се чувствам доста по-добре, откакто не правя клек или напади, или беге клек, или каквито и вариации на клек. Усещам болка от време на време. Вчера усетих всъщност болка при изпълнението на дедлифт, където участват коленете, но не както при клека. Напрежението все още го има, не съм на 100% възстановена, но ще внимавам и ще тренирам около този проблем, доколкото е възможно.
ако в бъдеще се прояви отново, вече не знам, ще трябва да ходя най-вероятно отново на доктор, ако трябва на 2-3 доктора, докато не се разбере точно какъв е проблема. Нещо друго, което мога да ви кажа. А да, най-вероятно отново ще трябва да почивам няколко седмици от една седмица или две, айде максимум, от тренировки, защото трябва да си извадя, трябва да правя операция на мадрец. Миналата година, по време на подготовката, ми се наложи да оперирам един мадрец и бях доста кофти, в доста кофти състояние, нали, подута с болки и като цяло за около 2-3 седмици след операцията. Та, за мой късмет, имам 4 мадреца, които растат на криво и ще трябва да ги махам един по един, което означава, че ще ми, да речеме, до 1-2 години вече ще съм ги махнала напълно и няма да имам проблеми с това нещо, но наистина е ужасно. Ужасно е да те боли мадрец, направо, не мога да го опиша, наистина. Има моменти, доста често всъщност тази болка ми пречи да тренирам, спирам и тренировките, защото просто от напъните главата ме боли много. То болката наподобява на мигрена и аз не пия хапчета, не пия болко успокояващи, защото тази болка е постоянно там и съответно, за да се чувствам добре, аз трябва непрекъснато да пия хапчета, затова предпочитам така сама да минавам през болката. Най-вероятно следващата или по-следващата седмица ще направя операция и ще махна един мадрец, след което сигурно 10 дни няма да мога да тренирам, но така, такива са обстоятелствата, ще дам максимума от ситуацията, както казвам аз, и ще се надявам, че нещата ще се получат. И така, нека преминам към темата на днешното видео. Това, за което искам да говоря в днешното видео, е дали фитнесът може да навреди на здравето ти. Реших да говоря на тази тема, защото ми прави впечатление, все по-често всъщност виждам трансформации от сорта на фит момиче преди и дебело момиче след. Тоест, малко обратните трансформации на тези, които сме свикнали да виждаме. По принцип, ще посна на екрана такава трансформация, за да ме разберете какво точно имам предвид. Обикновено тези трансформации са на хора, които са се занимавали дълго време с фитнес, дори някои са били състезатели и нещо се е случило в техния живот, така че те са осъзнали, че това всъщност вреди на здравето им и са започнали да водят напълно различен начин на живот. Вече не се придържат към типичните диети, вече ядат всичко, чувстват се хелти и така нататък. Нямам нищо против това, което всъщност те казват и изобщо не оспорвам казването, че те може да се чувстват здрави, че те се чувстват по-добре психически и сега в този етап, в който са дебели, ако мога да се изразя така, но искам да обясня на вас, зрителите, защо се е стигнало до там и че според мен много често тези трансформации могат да се разберат неправилно от хората. Да, фитнеса, ако мога да се изразя така, заниманието свързано с фитнес, може да навреди на здравето ти, ако не го практикуваш правилно и ако отидеш в крайности. Какво имам в предвид? Добре, най-вероятно хората, за които говорих преди малко, хората, които са дебели в момента, преди са били фит, са стигнали до някаква крайност, която последствията от която са всъщност това, в което се намират, ситуацията, в която се намират в момента, всъщност да са дебели и да не искат изобщо да се занимават с фитнес, да речеме, и да спазват диети. Какви са тези крайности? Най-често става въпрос за това да се вбълничиш, да бъдеш непрекъснато лин, да поддържаш доста нисък процент подкожни мазнини, да си нацепен целогодишно и така нататък. Много хора се вбълничават и си мислят, че това всъщност ги прави фит и хелти и така нататък, но не е изобщо така. Нали, зависи много от ситуацията, от човека. Има някои хора, за които не е проблем да са нацепени и така с сравнително нисък процент подкожни мазнини целогодишно, но обикновено тези хора са си били така винаги и не е нещо нетипично за техния организъм. Хормоналната им среда, вътрешната им течна среда е в хомеостаза в това състояние и те се чувстват добре. Но има и други хора, за които е по-трудно да се поддържа така този сравнително нисък процент подкожни мазнини и при които хора са нужни доста усилия, за да се поддържа това нещо. Та именно за тези хора не е изобщо здравословно да се стремят към това нещо и то за дълъг период от време. Хората, които споделят тези трансформации, за които говорех, са направили точно тези грешки. Те са били крайни, били са вманячени и моментното им състояние всъщност не е защото те сега
в момента се сблъскват с хранителното разстройство, а и защото това е начинът да се излекуват от хранителното разстройство. Затова и казах, че аз изобщо не възразявам на това, което те казват, на това, че в момента, в моментното им състояние, тези хора се чувстват щастливи, добре и са хилти. Да, то е така всъщност. Както казах, това е процеса на възстановяване и, за съжаление, един човек с такъв проблем трябва да мине през тази фаза, за да се възстанови на 100%. Няма нищо лошо човек наистина да мине през тази фаза. Може да научи страшно много неща и да се справи с страшно много проблеми, преминавайки през тази фаза, като най-важният проблем за мен е това да започне да се харесва такъв какъвто е. Тук идва другото нещо, за което искам да говоря. Важно е да се харесвате такива каквито сте, независимо дали минавате през такава фаза, в която се налага да сте дебели, колкото и гадно да звучи, за да сте по-добре в бъдеще. Това, което също ми прави впечатление, е, че доста хора разбират всичко това нещо много погрешно и го използват като поредното оправдание за това да не направят нищо с живота си и да не се променят по никакъв начин. Какво имам в предвид? Имам в предвид, че доста хора, които, да речем, винаги са били дебели. Нали, знам, че тази дума звучи крайно и гадно, но е факт. Та хора, които винаги са били дебели или с наднормено тегло, използват тази мода или тези трансформации, да ги наречем, като оправдание и твърдят, че най-важното е да обичаш себе си. Да, така е, но това не означава, че ти не трябва да се грижиш за себе си, не трябва да се опитваш да си по-добър, по-здрав и така нататък. Тези хора, за които аз говорех, те преминават през това нещо, но в бъдеще ще са по-добре. Това е просто част от процеса. Докато тези хора, които използват това нещо като оправдание, ще си останат винаги дебели. Това е всичко, което исках да кажа в днешното видео. Това са си на 100% мои разсъждения и моята гледна точка. Със сигурност някои от вас може да не са съгласни с тях, което е напълно нормално. Всеки има различна гледна точка. Ако ви е харесало видеото, харесайте го, абонирайте се за канала. Ако имате въпроси, ако не сте съгласни с мен, коментирайте под видеото, ще ми е интересно да чуя вашата гледна точка относно тази тема. И не забравяйте да ни последвате в Instagram, където споделяме ежедневно полезна информация. До следващия път!